Така. Дей си, говоря с Таня по скайп и тя ми разваля хлебчета, почва да говори някакви простици и ги разваля. За това говоря. Тъй... Кобречо. Да, защото я чакам, с някой да ми отговори. Таня? Тъпа ли съм? В момента снимам. Тъй, тъпа ли съм, Таня? Тъпа ли съм? Шик, само, мисля, действам пита какво правя и аз като... какво си иска? Не знам. Само действам пита какво правя и аз се отговарям и стоя и гледам камерата и чакам някой да ми отговори. Ох, ай чао.